Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Местните избори вече са в миналото и от тук предстои много работа на новите кметове и общински съвети в посока по-развити и благоустроени градове. Какви са предизвикателствата в отношенията между работодателите и местната власт и как може да се подобри взаимодействието между тях? Сега ще коментираме темата с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро, благодаря за поканата. Госпожо Минчева, какви искания и препоръки имате към местната власт за подобряване на бизнес средата и стимулиране на новите инвестиции? Местната власт е много важна за българския бизнес, защото виждаме какви диспропорции има на регионално ниво, така че много сериозни задачи предстоят пред новоизбраните кметове и общински съвети. Аз бих казала като препоръка към кметовете да не забравят своите предизборни обещания, защото всеки от тях казва, че ще работи в посока създаване на среда, която да привлича нови инвестиции, но нещо, което е много важно, ще създават среда, която да привлича младите хора да остават по населените си места. Защото ние виждаме как миграцията от страната в София прави няколко регионални центъра, и не само в София, в големите градове, които всъщност изсмукват работната сила от по-малките населени места и се получава една концентрация на хора и на бизнес, възможности за по-високи доходи само в определени места. Нашето желание е всъщност да виждаме такива възможности на територията на цялата страна. Разбира се, тук е много важно взаимодействието и с централната власт, но местната власт е изключително важна. Много интересна тема отворихте. Пандемията до някъде така направи, че немалка част от хората, особено от големите градове, се прехвърлиха за известно време в по-малките населени места. Сега обаче, може би, част от тях започнаха да се завръщат обратно в София, Пловдив, Варна и там, където има бизнес, там, където има повече възможности. Има ли обаче общини в България, които ви прави впечатление точно, че са добри примери по отношение на това как да запазят и как да привлекат млади хора? Оказва се наистина, че COVID-пандемията оказа едно такова положително въздействие, т.е. няма само негативна оценка. Това, че привлече хората там да се връщат към по-малките населени места, там, където има по-голямо пространство за живеене и не са затворени в малките кутийки в големия град. Има и друга тенденция, че млади хора се връщат от чужбина, почват да се занимават с различни видове земеделие. Има някакъв такъв тренд, но са необходими много по, как да кажа, целенасочени усилия и конкретни цели, които трябва да си поставят отделните градоначалници. Това започва с добри местни условия за бизнес, за насърчителни условия и мерки за компаниите или за млади предприемачи, които да отидат там. На първо място това не става без хора. И тук много важно образованието. Много е важна ролята и на професионалното образование. И на регионално ниво има регионални съвети за развитие, които могат да работят много по, как да кажа, неформално, а действително да се правят регионални стратегии за развитие. Общините много повече да работят съвместно помежду си. Аз силно се надявам да се види някаква такава тенденция, в която се излиза от чисто местните, как да кажа, теми, да се гледа малко по-стратегически и действително да се работи в полза на гражданите и на бизнеса, защото една добра община тръгва с добра икономика. Това дава възможности за по-високи доходи и това е основен стимул за хората да остават въобще на всяка възраст, да живеят в даденото населено място. Така че по-добра комуникация, прощавайте, с бизнеса. Общините имат много голяма роля при правене на инвестиции с оглед на чисто на процеса. Те имат своята роля нормативно предвидена за извършване на изграждане на нови инфраструктурни обекти и така нататък, но и образованието на първо място може. Това е другия голям въпрос. Как общините могат да подпомогнат привличането на инвестиции, отварянето на нови бизнеси и работни места? Изпълнителният директор на Тракия икономическа зона, инженер Пламен Панчев, преди дни коментира за нашата телевизия, че общините ще привличат повече бизнес, ако има децентрализация и публично-частни партньорства. Какво е мнението на камерата по тези две теми? Тракия икономическа зона е един успешен пример за това как трябва да се развива
една такава икономическа зона, така че трябва да се слушаме в думите. Но темата за децентрализация е много стара. Ние сме подкрепили от много дълги години, защото това ще даде повече инструменти в ръцете на местната власт, защото по един начин изглеждат нещата от столицата, по друг начин на местно ниво, когато кметовете нямат инструментите, с които да провеждат политика, доста по-трудно. А публично-частното партньорство е безспорно. Аз това ви казах, че това е ролята на местната власт, когато иска да привлича инвеститори, те да свършат тяхната част от нещата. Частният инвеститор ще свърши останалото, така че неуспешни публично-частни партньорства са ключови за развитието на даден регион. Много са малко обаче примерите за публично-частни партньорства в България. Сякаш има страх и от местната власт, и от бизнеса да сключват такива партньорства. На какво се дължи това според вас? Това се дължи, как да кажа, първо от липсата на опит, второ от различните виждания и цели, които всеки от актьорите преследва. Ние знаем за дълги години забавения на разрешителни, знаем за, как да кажа, среда нормативна, която се приема на местно ниво, която не е задължително в полза на бизнеса, за затлачени проблеми в много години, където решението естествено не е само на местно, то е на централно ниво. Пример е такса битови отпадъци. А сега си говорим много за зелен преход. Такса битови отпадъци е един много брадясал проблем, бих казала. За това, че трябва да се плаща такса битови отпадъци на база генерирано количество отпадък. Но всъщност това, освен че има финансово изражение за компаниите, които няма да плащат милиони, а ще имат модерни производства, но всъщност това е един ключов инструмент, с който да се създава предпоставки за така наречената кръгова икономика и за управление на отпадъците, а не просто така изхвърлянето им на сметищата. Това е един голям проблем, честотата, но и... Оптимисти сте, че ще се реши този проблем следващите месеци, защото в последните 15 години сме виждали доста по-сериозни така мнозинства и стабилни управления, както в изпълнителната и парламентарната власт, така и в местната власт. И въпреки това, тази реформа не се случи. Тази реформа не се случва, защото всъщност сумите, които се събират посредством тази такса, представляват сериозна част от бюджета на общините. Така че явно и за тях трябваше време да се адаптират, да видят как могат да го прилагат, така че да не се окажат изведнъж с огромна дупка в бюджета. След много години отлагани ежегодни на влизането в сила на тази част от закона за местните данъци и такси, тази година трябваше да се приеме наредба, която да помогне на общините, да им каже какъв е точно реда, как да прилагат този принцип. Тази наредба не е факт. Ние сега очакваме след местните избори, в крайна сметка, държавната машина да заработи, защото знаете, че така целият фокус на внимание и усилия на всички партии бяха насочени към местните избори. Минаха парламентарните, минаха местните. Сега бизнесът очаква резултати съвсем конкретни, така както са и описани в управленската програма. За няколко месеца очакваме резултати и действия, за да може тази година много съмнително да стане. Няма и технологично време за това, но поне от следващата година при приета наредба общините да могат да приложат. Да, справедливото отчитане на такса смет е свързано и с въвеждането на система за разделно събиране на отпадъците, по която също изоставаме обаче. Години наред не се прилага, с изключение на няколко пилотни проекта в по-малки общини. Ние говорим, много активно работим с членовете от хранително-питейната индустрия, но и търговията, и тези, които произвеждат пластмасови опаковки, и тези, които ги рециклират, за въвеждането на така наречената депозитна система. Това е също нещо, което България е последна. Случва се с много бавни темпове. Това, което казваме, когато няма правителство или когато има поредица от правителства, действията в каквато и да е посока стават много бавни. Последните година и половина се работеше първо по задания анализ, как тази система може да бъде приложена. Направи се анализ, сега се чаква нова обществена поръчка, която се бави също с няколко месеца. Това ще е тема и на някои събития, които Българска стопанска камара участва или
коорганизира, защото всъщност големите теми как да се случи кръговата икономика, как да се случи зеления преход, те всъщност се изразяват в едни конкретни стъпки и ни очакваме конкретни отговори по тези конкретни стъпки от изпълнителната власт, защото така е и по-лесно и за тях, като разделим големия проблем на малки части, да видим как България ще излезе се от традиционно последни места, на които се намира. Може би поради липса на фокус в работата. А тази по-пъстра картинка, която се очертава в местната власт, представлява ли някакво предизвикателство за работата на работодателите с кметовете и общинските съвети? Включително имаме общини, където така кметът може да не бъде, да няма мнозинство неговата партия в общинския съвет и това да доведе до някакви проблеми. Какво показва опита ви до сега? В крайна сметка на местно ниво хората действат по съвсем различен начин. Всяка община има конкретни проблеми за решаване и там би трябвало партийните окраски да нямат такова значение, защото живейки в едно микрообщество, всички би следвало да преследват едни и същи цели, да решават едни и същи проблеми. Така че това не би трябвало да е голямо предизвикателство. Въпросът тук е как кмета на място ще се умява да обединява и да убеждава общинския съвет в своята правота и за това, че едно или друго действие е необходимо. И пак казвам да не забравят предизборните си програми. В Българската стопанска камара и в другите работодателски организации, национално представяне, имате три национални приоритета, които много често сме коментирали с вас последните години. Присъединяване към еврозоната, Шенген и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Вчера чухме доста остри коментари от страна на някои политически лидери, след като станаха ясни победителите в София, Варна и други ключови градове. Имате ли притеснения, че евентуално напрежение между управляващите партии може да прерасне в нова политическа криза и дори да се стигне до нови парламентарни избори? Аз смятам, че първите две партии на практика те се присъединяват към тези приоритети, припознават ги като свои, което означава, че би следвало да работят в тяхното постигане. Специално в еврозоната основните аспекти са чисто икономически. А затова ще успеем ли да покрием критериите? Това много зависи от това какви разходи се залагат в бюджета. Но ние обикновено сме насочени към разходите, но трябва да гледаме и какви стимули има за увеличаване на икономическия растеж. Тоест, това е един инструмент, с който държавата и управляващите партии, които са в кабинета, могат да демонстрират на практика своето желание еврозоната да се случи. Дори да има предстоящи парламентарни избори, бюджет ще има. Лошото е, че в предизборна ситуация популизма надделява и това, разбира се, създава рискове от липса на предвидимост и на предсказуемост за бизнес средата и как България изглежда отвън. Това да ви припомня, че поредицата от служебни и редовни правителства в последните 2-3 години се смята за една от основните причини за отлагането на членството на България в еврозоната. То което трябваше да стане по-рано. Отлагане на... Вижте Хърватия. Хърватия влезна в Шенген, Хърватия влезна в еврозоната, Хърватия влезна след нас в Европейския съюз, което за нас означава, че Хърватия си е поставила много конкретни цели, които е преследвала с всички инструменти, с които държавата разполага и съответно може да демонстрира резултати. Ние се занимаваме с партиите, се занимават със себе си, те са, как да кажа, фокусирани към своето участие в политическия живот. Някакси политиките и националните ни цели остават на заден план и това е абсолютно видимо във всички сфери. А ние имаме толкова неизползван потенциал. Нали, ако се стегнем и имаме конкретни задачи, които искаме да видим България след 5 години или след 10 години, това е напълно постижимо. Ако се загърби малко, така погледа вперен навътре, не навън. Предполагам, че членовете на управителния съвет на Стопанската камара, новите и старите, тъй като наскоро имахте изборно събрание, понякога имат политически пристрастия. Много ми е интересно как се умявате да балансирате тогава или използвате тези различия за това да си постигате по-бързо вашите цели. Значи в нашия устав е записано, че политически лица
нямат място в управителния съвет на Българска стопанска камара. Не хора с политически пристрастия. Естествено, че всеки от нас има някакви политически възгледи, но това никога в годините назад не е оказало въздействие върху позициите, които взима камарата. И аз съм изключително горда с това, че ние винаги сме били равно отдалечени от всички политически партии. Никой никога не си е позволявал да се обади в БСК с искане за подкрепа на една или друга партия, един или друг закон. За нас са водещи нашите членове и техния общ интерес. И бихме работили с всички политически партии, които така демонстрират воля да работят в тази посока. Така че никога не се е получавало това смесване между бизнес и политика и това е нещо, с което ние изключително много се гордеем. И на финала споменахте преди малко в началото на разговора и темата за икономическото разделение в отделните региони. Там какви препоръки бихте дали на общините и местната власт, и включително то е тема за всички управляващи, тема. Да, но как може да се преодолее поне това отявлено разделение между Северна и Южна България? То не е само Северна и Южна, Северо-Западна. Общо взето то е разделението и между големия град и малкия град, но виждаме как и централната власт помага, когато, например, приема минимална работна заплата равна на 50% от средната, където София град изключително изкривява числата, които биха се получили, и в крайна сметка бизнеса работи с възможностите, които има. И тези изкуствено увеличени разходи не помагат в тая посока. Липсата на хора е един от, може би, централни проблеми се превръща във всички икономически сектори. Така че бизнеса работи в сложна среда. Бизнесът работи в сложна среда и, как да кажа, няма лесни решения. Няма лесни решения. Трябва да се работи с дългосрочен хоризонт, най-вече за създаване на предпоставки, както за един инвеститор да дойде, но ако там няма хора, с които да работи, очевидно трудна задача. Оттам нататък пък малките фирмички, които остават, да бъдат натискани да работят с високи възнаграждения. Това се отразява пряко на цената на произвежданите стоки и услуги. И това е един порочен кръг, който трудно се разплита, но има все пак добри примери. Ние вярваме, че с една добра комуникация и ако се обединят усилия в обща посока, бизнеса може да е в подкрепа на местната власт и обратното, и така би трябвало да бъде. Благодаря ви много за това участие и успех. Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара.